Щракащ пръст или с други думи нашият пореден успешен случай. Стенозиращият тендовагинит представлява хронично сухожилно възпаление, най-често на някой от пръстите на ръката. Поради постоянното дразнене, флексорните или сгъващите сухожилия се одебеляват, заради което не могат да преминават свободно през костно-фиброзния канал. В момента, в който пръстът успее да се изправи, се чува и вижда специфично изштракане. Опитите за движение са придружени с силна болка, като с течение на времето се стига до степен, в която разгъването е невъзможно без помощта на другата ръка. Видеото, което гледате, е направено в деня преди първата процедура, като ясно можете да видите специфичното прескачане, за което говорим. Още след втората процедура имахме видим резултат, като както виждате, щракането почти е изчезнало. И така стигаме до четвъртата процедура, при която вече сгъването и разгъването става напълно безпроблемно.